Добър ден, вие сте с извънземно.bg. Часът е... Какво каза Анди? Не ме интересува. Вие сте на моренци ли? Какво прави този? Какво прави този, не го знам. Добре. Бе, вие ненормални ли сте? А он си какво прави там локвас? И аз не знам, но какво прави. Не, господине, какво правите? Какво правите, бе? Ще го удавите. Но господине, какво правите? Не, стойте! Но господине, вие какво правите? Луд ли сте? Бягайте! Бягайте! Добре, приключихме с... Сляп черепките! Сляп черепките! Сляп черепките! Вие нормален ли сте? Какво? Вие нормален ли сте? Ами да! Бе, аз и тук сляп черепките! Добре, приключихме с този странник. Чакай малко. Добре, така. Какво ме гледаш, бе? Не губи, бе! Не губи! Не губи! Вие сте ненормален! Сега сме в джунглата. Това е джунгла, бе, дето и двор. Сега ще се разходим. Има някаква тъпа мравка по ръката ми. Сега го страни. Хайде, лати с мене. Ненормален. Странник, бе. Гледай колко съм мене! Гледай каква хубава рамичка имам! Не лати с мене. По-добре да се дръпнем назад. Този малко ме. Отвратително. Кажа. Свършихме! Прилище! Ай, ма някой. И баси. Тук какво има? Тук е пълен. Много фалшиво падаш, значи не ставаш за актьор. Такъв съм си аз. То спащо идва. Ами да гледам! Какво да гледаш? То си пече лопаш на пръчка. Добър ден. И бягайте! Този господин майче не е нормален, като яде лопуш, който се е пекал. Трябва да се затвори зоопарк. Трябва. Той е тазманийски дявол. Аз съм ученик! Кама удръж, бе! Знаем, днеска прогнозата е много гадна с това слънце. Зад нас има някакви цигани. Тос е бедняк, а тос дядка. Вижте му винцето. Какво прави, бе? Не го знаем. По-добре да се махнем от него и да отидем в... Май болен. Болен ли сте, извинете? Господине, болен ли сте? Ужас. Янда ме така този вибратор. Айдите! Помощма! Айдите! Поп! Пак не успях. Сега сме Да, гледаме как майстори работят. при онзи, който ни замерваше всеки ден. Ама да помогна с малко, бе! Какво е това? Какво правите? Удръпни се. Не заотдръпнем по-добре. Какво правите? Мълчи, бе! Господа, спрете се! Абе, ти пас тук, те! Айде, Пали са за клещи, бе! Айде, бе! по-бързо! Аз съм ненормален! Какво, ти си ненормален ли? Да. Катапана.
Сега сме пак при оня. Сега да му лесни вратата, когато още спи. Вие май от толкова... Какво? Сега ще му ходиш! Заспал е. Прави какво ще правиш и готово. Дай да го ганиш, бе, Плеви се! Бягай, хванал е бяс! Не може да се качи. Не може да мини. Няма спеш! 3 години съм мъчен! Ама, дай! Май го изчезна. Май изчезна. Добре, той стръгна. Сега ще се разходи. Анемия! Каква анемия? Как какво? Какво? Искаш да кажеш, че ще ви хвани? Какво става?